Ули, майко, Чакай, дай да спомня какво правиш. Много боли, боли бе, човек. Прой тук отгоре на къде, иде на коя? Иде на коя? Ще умре, бре. Давай на коя, бе! Чакай. Давай на коя! Не, чакай. Деца, дай на коя. Стига, бе. Ще умре, бре. Пусни го. Давай! Не мога! Не мога! Ари, бе! Чакай, спря. Не! Служи се го. Много болите. Давай! Чакай, не. Чакай, не, аз много болите. Много боли. О, брат, не можеш да направя пишката тази. Ари, бе! Дай тръбата, махни тръбата. Добре, не аз снимам, ай не Не искам да му имате. Абе няма бе, не че си ти бе. Аз няма да снимам в лицето. Ще снимам. Да, бе. Ари, добре, не се снимам. Айде, ма снимам.